Казвам се Юлия Цанкова, педиатър съм и повече от 25 години работя с деца. За това време, колкото повече стаж трупах, толкова повече у мен се зараждаше усещането, че нещо не е както трябва и че не вървя по правилния път. Медицината напредва със всеки изминал ден, на пазара се появяват все по-нови и по-мощни лекарства, а в същото време децата стават все по-болни. Опитът ми като клиницист не може да греши. Ако преди 25 години предписването на 5-6 антибиотика за една година на едно дете беше сериозен проблем, изискащ по-задълбочени изследвания и консултации, сега при мен идват деца, приели 6 вида антибиотици само за един месец. Или друг случай – 30 антибиотика за 2 календарни години. Да не говорим за алергиите. Ако в началото на моята медицинска практика за една година се наложи да лекувам само едно дете с астма, сега това заболяване е мое ежедневие. Смятам, че този проблем има поне две страни. От една страна е неправилното и неконтролируемо изписване на лекарства, а от друга – все по-слабия имунитет на децата. Независимо от причините обаче, фактите са налице. Все повече и повече родители се обръщат към холистичната медицина, към билколечението, хранителните добавки и така нататък, разочаровани от последните постижения на лекарствената индустрия. Ще си позволя да споделя с вас моето мнение на родител и лекар. Смятам, че в днешно време все повече деца се раждат с хранителен дефицит на клетъчно ниво, с нарушена чревна флора и оттам намален имунен потенциал. Как се получава това? Започва се още от раждането на детето не по естествен, а по оперативен път. Следва честата липса на кърма на майката и ранното захранване на детето с адаптирани млека. Като капак няколко задължителни вакцинации, чието брой за съжаление нараства с годините и в крайна сметка се получава така, че малко на брой деца достигат една годишна възраст в пълно здраве. Следват детските ясли и заведения и след постъпването в тях всички наваксват загубеното и започват да си боледуват много сериозно, всяка седмица и всеки месец. Тези заболявания се лекуват още по-сериозно и често нещата излизат извън контрол. Тук му е мястото да кажа, че аз не съм някакъв фанатик, който отхвърля антибиотиците въобще. Смятам обаче, че те трябва да се предписват по съответните клинични, кръвни и лабораторни показания, като в същото време се упражнява сериозен контрол върху тяхната употреба. В крайна сметка, децата оздравяват, защото природата е нещо уникално и могъщо. Тя е дарила детски организъм с огромен жизнен потенциал и в крехкото детско телце се крият механизми, помагащи му да оцелее въпреки всичко. Те са като семенцата. Толкова са малки и раними, когато ги посяваме, но след няколко години от тях израства прекрасно дръвче, отрупано с плодове. През тези години то се е нуждаело от въздух, вода, слънце и храна. Има ли някаква основателна причина да не правим същото и с децата си, да им осигурим същите тези неща и да им ги поднесем с много любов? Лично аз не намирам такава причина. В ранната детска възраст не е важно как ще лекуваме детето, а как ще го храним. Важно е да му осигурим пълноценна и балансирана храна, която започва с първите глътки майчина коластра и продължава с кърменето. Така детето ще получи добър шанс да расте здраво и щастливо и да достигне в максимален размер заложения му генетичен потенциал. За мен пълноценното и балансирано хранене в наши дни означава още следното: включване в ежедневното меню на децата пробиотици, есенциални масни киселини, микроводорасли, растителни ензими. Те снабдяват организма с всички хранителни съставки, които са му нужни, а той от своя страна си знае работата – расте и укрепва. И ако към тези пълноценни храни добавим и коластра, тогава допълнително ще подсилим имунната система на детето, което е особено важно през есенно-зимния сезон. В резултат се получава нещо, което аз изключително много уважавам и ценя напоследък, а именно профилактиката. Повече от 10 години вече това е моя ежедневна практика и мога да се похвалям с много добри резултати. Стотици деца растат здрави с храните, разработени на базата на синьо-зелени водорасли. Апелът ми е следния: нека не се бъркаме грубо и некомпетентно в природните дела. Нека гледаме и се грижим за най-голямото си богатство – децата, спазвайки завета на Хипократ, че храната е нашето лекарство. Така можем да им осигурим не само зима без антибиотици, но и здраве без антибиотици.